Публичното предпријатие Комуналац има право на прединство по договор со Општина Цари Брод за извршување на дејности по ревитализација на местни и селски патишта и право на прединство за лјатното поддржане на същите, което вклучува почистване на отводителни и атмосферни канали и изразване на клони и храсти край тях. Стојността на тези работи е 6.900.000 динара, каза за радиотелевизија Цари Брод помошник мета на Општината Жан Цоневич. В момента има механизација во участъка на Лукавашката махала Света гора, след това ще продължат работите по махалските и некатегоризираните пътища в Горня Лукавица и село Сливница. Министерството на вътрешните работи на Република Сърбия призова гражданите, които притежават нерегистрирано оръжие, да го предадат най-близкото полицейско управление до 8 юни тази година. Молбата се отнася до всички граждани, които незаконно притежават какъвто и да е вид оръжие, мини и взривни вещества, части за оръжие и боеприпаси. Гражданите, които сами предадат незаконно притежаваното оръжие в посочения период, няма да носят наказателна отговорност, нито ще носят последствия и не са длъжни да доказват произхода на оръжието. След изтичане на този срок за неотзовалите се предвиждат строги наказания. Незаконно притежаваните оръжия могат да се предават всеки ден от 7 до 19 часа. В Сърбия днес се отбелязва Националния ден на кръводарителите. Гостувайки радиопредаването от 9.30, председателят на Червения кръст Цариброд доктор Никола Йорданов каза къде се намира Цариброд на републиканско ниво по броя на дадените кръвни единици по отношение на броя на жителите. Националният ден на доброволните кръводарители се отбелязва с цел да се привлече вниманието на обществото към потребностите за скъпоценната течност и да се посочи значението за доброволното кърводаряване. Това е ден, който ни напомня да благодарим на всички хора, които безвъзмездно участват в кърводарителските акции. От 20 до 26 май в Нови Сад се провежда юбилейния 90-ти селско-стопански панаир. Местното управление ще организира транспорт за селско-стопанските производители от територията на община Цариброд. Научихме в службата по земеделие и опазване на околната среда. Производителите, заинтересовани да посетят панаира в Нови Сад, могат да се явят офиса на службата най-късно до 15 май. Публичното предприятие Комуналът съобщава, че в понеделник 15 май край градските селища и на 16 вторник града ще бъде извършено ново изпразване на сините кошове, предназначени за изхвърляне на рециклираеми отпадъци. От Комуналът апелират към гражданите да поставят съдовите си за отпадъци пред входа на домовете си, като отбелязват, че служителите не са длъжни да влизат в частни имоти. Утре времето ще е променило и нестабилно в по-голямата част от страната с валежи от дъжди, локални превалявания с гърмотевици. Вятъра ще е до умерен на места и силен югоисточен. Минималните температури ще се движат между 7 и 11, максималните от 14 до 20 градуса. Утре в Цариброд ще е променило облачно и предимно сухо, ще духа умерен югоисточен вятър. Минималната температура около 5, максималната около 17 градуса. Thank you.